със съдействието на Nice Vape и Клуб Да Винчи. Mambo, Tito. Play a mambo. Ало, тук ли си? Добре, направо влиза, идвам да те посрещна. Здрасти, Алекс, радвам се да те видя. Ехо, Мацка, привет. Заповядай. Охо, къде си ресторантче? Как си? Все така готина и секси. Виждам. Това е мястото. Така. Ние сме почти готови, така че казвай какво правим. Добре, ще огледаме за локациите първо, ще набележим някакви спотове и действаме. Готови ли сте? Да. Тук самата много яка. Оле, тая е много яка. Сега ще видите по-натам. Ама Вече не. отделяме Тук телефоните са много много добре. яки. Хора, свършихме страхотна работа. Повече от страхотна. Мацки, аз ще ви оставям. Беше ми много приятно, много драго. Като ги обработя снимките, ще ви ги изпратя. И до скоро. Благодаря ти от сърце. Няма нищо. Хайде, чао. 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 Добър вечер. Добър вечер. Аз съм за интервюто за хостеса. Добре, заповядай да седнеш. Аз съм Лора. Аз съм Лора. Аз съм Жана, а това е Росен. Точно гледах сериала Twin Peaks и там се разказваше за една Лора. Не съм го гледала. Росен е това какво общо има с интервюто за работа. Опитай се да бъда забавен, ама... Не ти се получава. До сега работила ли си като хостеса? Да, това лято на морето. Как ти се стори работата? Доста динамично и много натоварено. Тук също е динамично, но мисля, че ще се справиш. Надявам се. Кога можеш да започнеш? Когато кажете. Супер, утре в 9 те чакаме. Добре, чудесно. Беше ми приятно. Благодаря. До утре! До утре! Здрасти, Жанче. Привет, Лорче. Не е ли много рано за работа? Не. Таман на време съм си да имам време да се подготвя психически, че днес се очаква да е много натоварено. Да, така е. Ти добре ли си? Не ме питай, много съм напрегната, натоварена съм, а и тези сметки допълнително ме побъркват. Аз знам как да ти помогна. Как? Взимаш си едно Nice Vape, пиеш чаша вино и си готова. Нека да пробваме. Защо си сама? С кого да съм? Не знам, мина къде? На входа, при Лора. Не я видях. Искаш ли вин? Може. Понякога човек има нужда от едно малко бяг с неутралността. Освен това, виното тук е прекрасно. За виното тогава. И за приятелите, които правят вечерите толкова забавни.
Какво мислиш за последната ни литературна среща? Мисля, че беше доста интересна, нали? Да, определено. Но аз просто не мога да повярвам как водихме ожесточен спор за любимата ни книга. Ти май наистина не разбираш автора. О, наистина ли? Или просто не можеш да приемеш, че всеки има право на собствено мнение? Право на собствено мнение, да. Но аз просто не разбирам как харесваш края на историята. Добре. Примирявам се с факта, че не може да се излезе на глава с тебе, но ти обещавам, че следващия път ще ти докажа защо именно този край е толкова силен. Нямам търпение, но между нас съм готова да обсъждаме всички останали теми, освен книгите. Лорче, може ли за момент? Да. С какво да съм полезна? Коя ти е любимата книга? Биографията на Христо Стоичков.